Значи, по принцип, аз си представях брадата още по-к***. Обаче, той ме предаде. Легенди, искам да ви кажа, че до сега правих бати якото интро и му обяснявах какво ще правим до сега. И камерата просто се изключи, не съм сигурен дали защото съм си пипнал микрофона или нищо. Но ако случайно се е изключило прекалено късно, днес ще оправяме това лице. Както ви казах, реших да бъда с дълга брада, дългото не започне къта. Ами къта вече е започнал. И днес сме ден 8 или 9 на къта, не съм сигурен кога е при вас, но при мен е ден 8. И затова ще оправиме брадата и косата. Отгоре ще сме номер 4, отстрани ще сме номер 2 и позите сме кожа. А брадата най-накрая ще бъде къса, защото прекалено дълго време бяхме с дълга брада. Въпреки че мен много ми харесва дългата брада, вярвам, че когато човек е малко по-слаб и кътва, късата брада те прави да издържаш една идея по-млад. Дългата брада работи много добре, когато си малко по-дебеличък и пуха в бузите и в гушата. Защото, когато сме малко по-дебели, дългата брада може да прикрива нашето дебело, да ни прави много по-добри форми с бузите. Така реално прикривах колко съм дебел по време на бълка. Въпреки че аз ходя гол на влоговете и не прикривах особено колко съм дебел, хората не виждаха колко съм дебел, защото носа по-широки дрехи. Когато брадата ти е добре оформена и прави лицето ти по-дълго, хората не виждат реално колко си дебел. А бъската, когато е рус, с тъмна брада, къса, изглежда като пичеловка 3000, разбирате ли? Така че ако за това лято се чуете каква прическа искате да си направите и вече сте с къс коса, искате малко по-различно, руста коса изобщо не е лош избор. Вече 6 години подред хода с къса коса от време на време, поне веднъж или два пъти в годината и изглежда много добре. А това е фича, при който се подстригвам вече една година тук в Тайланд и съм изключително доволен. И той ме е виждал с всякакви коси, дълги, къси, руси, кестеняви, всичко. Това е фича, който винаги бих отишъл тук на остров Пукет в Fresh Cuts. Fresh Cuts се намира в Патонг и е 10 от 10. Много препоръчвам Кю. Пайдо имам някои приятели, които са тук в Тайланд. Не приятели и легенди, които са ми гледали видеята как да дойдеш в Тайланд. И вчера се запознах с 4 човека, вероятно ще видите на влог. И още двама ми писаха днес, че са дошли дори в Камала заради видеото, което са ми гледали. Много ми е готино, така че легенди, до април месец може да дойдете на топло сухо време в Тайланд. В момента билетите са нещо от сорта на 800 евро, 1000 евро в две посоки. Заслужава се. Do you think that the blonde looks okay on me? Yeah. I think it looks okay for me too. Thailand. Little bit different. You like the brown more? Yeah. Okay. I like blonde more, but depends on the time. So half year blonde, half year brown. Just a little bit different. No. I get bored of my hair. But at least when it's short, I can do whatever I want. Grows very fast. Нашият приятел Кю е изключително мълчалив. Ние му давам микрофон, той е супер, много се кепи, много се усмихва, но винаги за видеото си слага маската, може би за да покаже, че тук се пазват. Въпреки че половината бръснари работят с маски, а половината не. Нещо като избор е. Тук няма мерки за сигурност, които хората, които изискват от работещите, но като цяло в Азия много хора носят маски на работни места, за да се пазят от туристите, защото туристите може да са болни, защото много излизат и не само. Отделно супер много носят маски в Азия заради лошия въздух, който от колите, защото има много движение. Но остров Пукет не е толкова много, обаче ако отидете в Бангкок, в Чан Май или на други места, има колите много хора с маски и не заради болест. Това, което най-много ми пълни душата, колко легенди в момента има на остров Пукет през януари месец. Така че ако вие сте една легенда и гледате моите видеа, казвам ви, ако искате лято през зимата, през европейската зима, Пукет е място. Много е забавно. Аз знам колко много време не съм правил бръснарско видео. Изключително много време. Вижте го колко е готин. Всеки път като... Яко. Стана грешка, той ми издърпа телефона с шлара, обаче някак си все още излезда почти окей. Само ще го мръднем. Искам ви кажа, легенди, да инвестирате в добър бръснар, като да правите инвестиции. Било то за личностно развитие, било то за знания, било то за каквото и да е било. Инвестирате някаква сума пари и изведнъж вашият външен вид става от 4 на 7 от 10 или от 5 на 8. Но истината е, че след като влезеш в бръснар, излизаш не само нов човек, а цял щастлив човек. Подобрен. Всичко старо оставено вътре в салон и ти излизаш като една по-добра версия на себе си. Буквално е също като инвестициите. Жертваш малко за 10 пъти повече, един час по-късно. Това не забравяйте да инвестирате в вашия външен вид, така както инвестирате за знания, личностно развитие и вашето бъдеще в криптоакциите на. Ако така казах крипто и акции, може да направите вашите първоначални инвестиции и по-добро бъдеще в Admirals. Admirals предлагат 10-10 условия, които ви позволяват да инвестирате бързо, лесно и най-важното сигурно,
с застраховка на вашия акаунт до 100 000 евро. И сега осъзнавам, че имам още 50 000 евро за страховка, които ще запълна сигурно до края на годината, което е много яко. Инвестирайки във вашето бъдеще, вие жертвате една сума от пари първите няколко години, за да може след това вие не само да се чувствате добре, а да се чувствате сигурни, че вие сте харчили без да се чувствате зле от това дали сте харчили правилно. Винаги това съм казал. Най-златното правило за инвестиране, ако не знаете откъде започнете да инвестирате, моето лично правило, нали? Това не е на някой известно правило, едно пиене на месец. Ако сметнете колко пари харчите за едно излизане, от таксито до входа на дискотеката, водката, която ще изпиете примерно, маските, които ще черпите, храната, която ще изядете след дискотеката и таксито до вкъщи, плюс-минус балони, които ще черпите жените в дискотеките, трябва да ви излезе нещо точно 150, 200, 250 лева. Плюс-минус. Ако излизате 3-4 пъти на месец или 2 пъти на месец, ако инвестирате просто едно пиене на месец в същата сума, вие знаете, че всички останали пари, които ги изхарчите, са след като вече сте направили едно добро решение този месец и си подсигурили живота. Ако това го правите 1, 2, 3 години, дори без да задълбочавате особено много, вие ще сте изключително доволен в 5-10 годишен план. Или дори и в по-ранен. Ако решите да задълбочите, след като инвестирате едно пиене на месец, инвестирайте между 10 и 20% от вашите месечни приходи. Де факто, да правя математиката по-лесно, ако взимате 1000 лева на месец, инвестирайте при получаване 100 или 200 лева, за да може вие да знаете, че целият месец останалите пари, които вие разпределяте, да са тотално разпределими, без да се чувствате зле от това, че не сте направили добро решение, а дори може да ги харчите с кеф, защото знаете, че вече всъщност сте направили инвестицията за бъдещето си. 10 от 10 решения. А за хората, които вече инвестират през Admirals или те първо започват, имаме общество в Discord, което има над 700 души, 700 активни човека, които инвестират активно от 100 евро до 100 000 евро. Имаме хора, които имат над 50 000 евро, над 25 000 евро, над 10 000 евро, имаме вече бая. Желаете ли вие да влезете в това общество? Не е нужно да плащате абсолютно нищо, е напълно безплатно за хората, които вече си взели живота в ръце и имат над 100 евро портфолио в Admiral. Линк за Admiral ще намерите долу в описанието. Още сме в началото на прическата и вече изглежда 10 пъти по-фреш, когато не е толкова навсякъде тази коса. Много ме яко всеки път по време на бръснав, чувствам се прероден с всяка една изминала минута. Днеска също трябва да направим и нещо, което не съм правил доста време, да се цепна вежата, защото няма да изглеждам като тулумбичка. А че изглеждам като секси круасан. Истината, защо не съм се обеждал скоро, е защото съм забравил. Това е самата истина, няма друга причина. Просто забравям да им казвам. Вие легенди, колко често ходите на бръснар? Аз когато се опитам да поддържам някаква прическа, хода между 7 и 10 дни, което е 3 пъти в месеца, което някои хора биха сметнали за много, но аз смятам, че инвестицията във външен си вид постоянно винаги е добра идея и смятам, че е тужава, защото винаги изглеждаш доста по-фреш. А когато изглеждаш от хората, тебе те, хората, които говориш с тях и хората, които те срещат, види, че винаги си топ ноч и така винаги си по-нагоре в йерархията. Хората запомнят хората, които изглеждат добре. Гарантирам ви. Отделно повече върти се ви отворни, когато вашият външен вид говори вместо вас първоначално. Защото, нали, ако имате само външен вид без характер, за никъде не сте. Но ако нямате външен вид, който ви отвори вратите и път първите крачки към запознанства, характера дори няма как да се обкажете. Така че тренировки и външен вид винаги подобряват качеството на живота на всеки един човек. Било то дали сте тинейджър, подрастваш мъж и вече сте на години, инвестирайте във външен си вид. Няма да съжалявате. А и гарантирам ви да отидете на браснар е много по-различно от това да отидете на фризьор. Защото има много хора, които ходят на фризьор при квартални баби, които, нали, вършат цялата работа от сърце. Но ви гарантирам, че един браснар много по-добре ще ви направи прическа спрямо вашата глава и формата на вашата глава, отколкото леля пенка от кварталното фризьорство. Започваме да кастрим нивата отстрани или храстите, не съм абсолютно сигурен как би го нарекал, обаче фаун намаляме и намаляме. Много яко изглежда. Нямам търпение да видя готов резултат. Не съм се виждал с добър бъскът, докато съм рус, от много време и нямам търпение. Защото когато се изрусих на нова година, вече ми беше доста пораснала косата и след това си викам, виж сега, споко. Не съм правил фризьорско видео от много време. Според мен на легенди ще им бъде много интересно. Русия бъскът просто удря различно. Единственото тъпо нещо е, или по-скоро досадно, е, че трябва да се поддържа доста често. Смисля, че на всеки 2 седмици и половина примерно трябва да се изрусявам цялата коса заради корените. Малко е досадно, но след като веднъж си изрусил, е по-лесно. Примерно сега трябва да се изрусявам 2 пъти за 2 дни. И когато само корените трябва да се изрусят, е по-лесно, защото трябва само едно по-дълго изрусяване и окей, и е файн. И така косата ви става все по-бяла, by the way, защото след като само поддържате корените, вие няма как да не изрусите и горната част на косата. Така че косата ви става все по-бяла и по-бяла и е много добра. И готвим вече, като ви омръзне, нямате проблема, който повечето жени, които са блондинки, ненатурално имат. Просто може да си отрежете косата.
и да ви израсне след точно един месец и да се чувствате като пълен бог. By the way, Ивка бебе идва след точно един месец и виждайки как върви къта в момента, докато тя дойде, мисля, че дори ще съм извадил лека преса и ще бъде много добре, защото когато Габи беше на гости, почти не сме се възползвали това да правим снимки заедно, само YouTube правихме, защото Деянката беше мега дебела и несигурен и не желаеше да се снима, но този път ще е топ. Имам чувство, че Ивка бебе като дойде, това ще бъде най-гръмналият момент в моя канал някога, защото тя много нашумява в момента и като събереме трима луди на едно място, защото или за не знае къде са мира, в добрия смисъл, като събереме трима луди на едно място, според мен ще стане мега диво. Биляниш няма да идва, защото се оказа изключително несериозна. Аз съм малко разочарован. След като се разбрахме първия ден, тя каза, че говори с Димов и след това дори не ми е писала веднъж. Поред мен или Димов не е бил съгласен да дойде с нея, защото те нали са двойка, или нещо просто е изнедоволствал. Но това не е моя работа, не ме е бе особено много. Тъпо ми е, че толкова време стоях на пауза, но и разбирам и нея. Сега, защо я разбирам? Защото тя в момента изключително много гърми, има много участия, всяка една нейна песен е много нашумяла и тя е една от най-новите изгряващи поп-фолк певици в момента. И аз знам, че тя ще има много успех. Аз казвам, че тя е готина, обаче ако имаше една идея по-добро отношение и по-сериозно отношение, поне ми напише защо. Дори да ми напише защо не може да дойде, ще бъде супер. Защото когато игнорираш някой, оставяш лошо впечатление. Но и разбирам, тя е по-малко на 22, нещо от сорта, на 21-22. Та разбирам защо просто може да и липсват обноски от заетост. Не вярвам да е лош човек, просто ми стана тъпо, че единственото нещо, което получих на моето добро отношение към нея, е игнор. За разлика от при Ивка бейбе, писах и, то ние още в Бали се разбирахме за Тайланд, обаче я кажа, че тогава е много заета. И да пиша по-натам. Писах и за един ден се разбрахме за датите, купихме билети и всичко е топ. При Георги Шишков знаете как са нещата в YouTube. Той каза, че в момента не се чувства в състояние да пътува. Разбирам го и него от не на 100, а на 200% през какво минава. Може би не същото, но знаете при 4 години какви видеа бях постави аз за претърпяване на зависимост. Той има цялата ми подкрепа с две ръце. Ако се почувства по-добре, супер. И единствената инфлуенсърка, която в момента ми виси като гост е Дени от Игри на волята. Тя тъй като учи курсове за стригване на кучета, доколкото виждам в Инстаграм, е доста по-заета заради курсовете. Не съм сигурен дали може в момента да пътува. Тя каза, че е доста заета, но ще види какво може да прави в края на март, така че ще видим. След една седмица май ще се наложи да отида в Дубай по работа. Лиза няма да може да дойде с мене заради визата и която още не е готова за Тайланд. И я замених. Друг човек ще дойде с мен в Дубай от България. Ще видите по-натам. Влоговете, които ви чакат от Дубай, мръсен топ. Първо в iStyle.bg имат страхотна нова колекция, която се нарича отстъпки и тя няма нищо общо с коледните отстъпки, които имаше. Там ще намерите отстъпки на подбрани продукти до 30%. И най-якото е, че вече моят промокод DIN10 работи и върху намалени продукти. Ако сте пропуснали възможността си да съвършите вашата визия около коледните намаления, в момента можете да се възползвате от новата им колекция за отстъпки. Доста по-малко продукти са намалени, но можете да разгледате и да видите какво ще хване вашето око. iStyle.bg долу в описанието или просто го потърсите в Google. Горе в дясно ще намерите колекция отстъпки. Знаете кога винаги много ме кефи да го гледам как става преливането в бъската, защото толкова е плавно и изведнъж просто става. Както има една голяма черта, която съществува, с няколко повторения тя просто изчезва и изведнъж всичко се слива перфектно. И е много интересно това. Мен изобщо не би ме имало като фризьор или като бръснар, защото просто първо не бих се занимавал да обуча. Второ смятам, че е преклено много отговорност външният вид на някой мъж да бъде в твоите ръце. И трето, смятам, че този майсторук просто или го имаш, или го нямаш. И също така, да ходиш при един бръснар също е изключително яко, защото той се учи как ти изглеждаш добре и винаги можеш да работи върху това да изглеждаш все по-добре, всеки път като отидеш при него. Много яко. Вече като скъсихме от двете страни, лицето ми отръгло бобче, вече започва да изглежда малко поп. Правоъгълно и дори тази илюзия те кара да изглеждаш по-отслабнал и кътнал. Гарантирам, бъската е сигурно най-универсално добрата прическа, която може да имате, ако искате къс коса. Има и много яки други прически, примерно аз щях да остана с мулет, когато преди онази жена да ми усъкати косата. Но честно казано, мулета също много ми отиваше, но имам чувство, че бъската ми отива много повече. И е много по-мултифункционален. Някак си отива на повече стилове, дрехи и обличания. Мулет е малко особен. Мисля, че сме на финалната права от към сливането, защото взе машинката, която почти няма никаква защита.
не да счита номер, а може да говоря пълни глупости и да не разбирам. Първи фризьора ми струва 30 лева, когато си правя коса и брада. Ако си правя само коса, струва 20 лева, дори по-малко, 18 лева. Брадата струва около 12 лева. Коса и брада струват общо 500 бати, което е 15 евро плюс минус, но аз този път ще си правя и дърпане на космите от носа. Защото имам супер много и много ме гаделичкат и много кихам от тях, което е супер досадно. Дърпането на косми от носа струва 200 бати, като също ще си изцепа веждата, мисля, че това влиза в цената, но не съм сигурен. Не си спомням, ако трябва да бъде напълно искам. Рой, всички браснари тук са яко татуирани и е много готино. И да, много, много фреш вайб. Виждайки картината отзад, забравям, че Лиза ми подари такава фигурка Кавс или Каос, не съм сигурен как се произнеса, за отцветяване вкъщи за Коледа и все още не сме я отцветили. Защо осъзнах, че аз много желая да я отцветим. Вие ще оценявате легенди. Мен много ме кефи. Едно от най-дъбите работи, когато имаш бъзгът да ходиш да се спортиваш, е, че малките косми влизат навсякъде по врата и много боцка, още докато си на стола. Много е, много е досадно. И нещо, което винаги се случва, когато съм на бръснар, супер много ми се доспива. Аз пих едно кафе сега при да дойда, защото след това имаме доста работа с Лиза, ще обикараме наляво надясно. Толкова ми се доспива всеки път, когато съм на бръснар, супер много. Искам ви кажа, че вече се чувствам 10 пъти по-атрактивен, а още сме на средата. Брадата е това, което прави голямата промяна в лицето. Момък е как тук е бяло и после е черно и после пак е бяло. Кожа, късо черно и русо. Супер як ефект. Винаги когато ви работят с браснарски нож, просто замълчете. Казвам едно довиждане на брадата. Хубавата дълга брада. Брадата бори мечката. Брадата, която ни падеше от това хората да знаят колко сме бълкнали. Може би той не ме е разбрал. We cut the beard shorter, right? I mean, no, I mean way short, like this. All of it. About one cent more? Yeah, one cent, like this side, a short beard. Oh yeah. Yeah. But still a little bit sharp because I like how it makes my face sharp. Okay, thank you. Може би не ме е разбрал. Ще ми кажа, че повече коса пада от брадата ми, колкото от цялата ми коса. Много ми е дълго брадата и ми е мега гъста. Значи, по принцип, аз си поставях брадата още по-късно. Обаче, той ме предаде. Но с неговото предаване имам чувство, че направи много по-добро решение, защото в момента поне от лявата страна, която вие не виждате, я оформи по толкова як начин, че не е истина. Така че, независимо дали той ме предаде или не, аз съм ултра доволен. Винаги оставите нещата в ръцете на професионалистите. Понякога те знаят по-добре от вас какво желаете вие, повярвайте ми. Не съм си виждал бузите толкова голи от много време. В началото много се чудех дали ми харесва. Сега осъзнавам колко яко изглежда. Нали кое също е много важно? Брадата ви да изглежда добре и след като порасне. Защото има много хора, които правят една брада, която след 3 дни изглежда отвратително. А идеята е като ви расте брадата, изглежда все по-яко. Толкова як звука и чувството от това ти бръснат космите на брадата. Право е скандално яко. Много яко изглежда. Сега като се пооформи леле. Много яко. Нямам да пея да започне от ясната страна, за да ви видите и вие за какво става дума. Сега ще се скандализирате колко късо го прави.
Буквално си утре, като се премеря на кантара, ще съм отслабнал още повече, само заради липсата на коса и брада. И нищо, че по-скоро не е особено много, като е толкова гъста, наистина има липса. Видяхте ли го този човек, който мина с брадата до пъпа? Уоу, това беше много дълга брада. Мега дълга брада беше това. Яко. Трябва да кажа на едно, trust the process. Много яко ще излезе в края. Различно от това, което аз до сега съм бил в последните месеци. Сега като направихме толкова къса брада, няма шанс да не следваме плана, защото ако изглеждаме като тулумбичка, няма да излезе добре. Сега докато има косми на всякъде по цялата буза, изглежда мега лейм. Обаче после изглежда мега кул. Това знаете, че никога не съм разбирал хората, които татуират черен ръкав. То си личи, че под този татус си имал някакъв друг татус, който е, нали, минал целият с черно. Обаче не бих разбрал защо. Не, че трябва да разбирам, но просто ми е интересно. Още повече да се цъка. Много яко. Долната част на брадата сега ще направим още повече. Ами е също много любим, защото просто отварям очите и се наслаждавам. Сега е момента ми, в който просто си лягам и заспивам. Когато не снимам видео, това цъкам... Тригам, пълно дъсна. Гледам да не пия кофеин и буквално го преспивам цялото. Това е може би еквивалента на когато жена кой е на козметик. Лягаш на бръснарския стол, така сядаш, после си почиваш, изключваш си главата от всичко и после наслаждаваш на промяната и работата в твоето тяло и глава и лице и външен вид. Много е регенериращо целият този процес. Много е приятен. Отпускащи просто е като медитация ми действа на мен. Много яко. Абе, случва ли се да ви прецаква бръста? Примерно вие да му кажете какво желаете и той да направи това, което той си знае и вие да сте изключително недоволни. Много ми е интересно да чуя в коментарите някакви разкази и истории. Ще е винаги след това е толкова приятно. А, excuse me, can we do the eyebrow? That's the same, man. Записваме, всичко е супер. Аз как си подреднах. Сега като отрежеме веждата автоматично от 7-10 ставаме 7,5-8-10. Цепването на веждата много работи за един по-добър вид, наистина. Поне мен много ме кефи. By the way, лицето ми е мега чисто последно време. По-хубавата храна вкъщи много помага. Само е тия две пъпки, дето ми растат на челото всеки път на едно и също място, човек. Няма търпение да се видя. Много добре. Ако имате много дълги бежи, както аз имах, едно тримване с едни ножички прави да изглеждат много по-естетически, изпипани и чисти, наистина. Аз преди си мислих, че е мега педалство, докато не ми го направиха и бях на окей. Аз съм бил в грешка. By the way, can you put to this side, because I have a lot of hair on this side here. Много ми се насъбирате тук, космите легенди. Ето в тази дупка, ето тук. Много е shit.
и ми излизат навънка, независимо че ги махам и много ме карат да кихам. Отвратително е. Тахането на кост ми е малко нож две острията по принцип, защото те са натуралния филтър от мръсен въздух и прах и всякакви такива глупости, обаче толкова ме дрази да ми излизат космите извън носа, е досадно. Много ме дрази. Сигурно идва една възраст, в която няма да ми пука толкова, но в момента определено ми пука. Вижте как изглежда. Това ще ми влезе в носа и ще го направи по-добре изглеждащ. Дано всичко е наред на човека, който е в линейката. Винаги от малък някой ми беше казал, че като пипнеш червено, пак мина линейка, сега се надяваш да бъде по-наред човека. Първо, това е първият бръснар от винаги, който ми слага нещо да ми пази мустака, когато ми слагат клечки в носа, ми дърпат космите. Всички останали бръснари и че не, ако ти закачи мустака, оправи се. Много шит. Тук много ги мислят нещата, много, много големи професионалисти. И всичко това ще ми струва 40 лева, 50. 40 лева точно, да. 700 бати е точно 40 лева, 20 евро. А колко пари в началото? Първите няколко секунди и яко пари. Защото все пак е врява вакса. Алот. О, той ще ми слага повторно. Според него явно има нужда. Е, сега ще разкажем играта, на каквито космис е имал. Свиква се с чувството на това, ти махнат всичките косми от носа, да ти ги издърпат. Малко е шит, ама е окей. Okay. Извадих и издърпах един косъм. Тъпото е, че не винаги мога ги хванеш всичките. Е, усетих тия клечки влязоха мега навътре. Съм си като нов човек. Много яко. Гледайте какво става дума, легенди. Супер много косми. Знаете ли колко ме кара да кихам? Финалните довършвания. Тя брадата имам чувство, че ми порасна само от когато съм тук. Изглеждаше много по-къса от другият ъгъл. В момента дори ми харесва още повече. Чувствам се 5 години по-млад, буквално. Пичеловка 3000, аз ви казах. Може би той малко ме разочарова в добрия смисъл, когато аз му казах да направи един вид бърда и той направи друга. Той буквално ме предаде, но това предаване беше само единствено за добро, защото в момента вие ще оцените тази бърда и коса. Ще сложа отпред, за да виждате по-добре. Да, легенди, вие ще бъдете съдиите на тази прическа. Как бихте оценили вие тази брада и коса? Аз тотално бих оставил, може би, 9 от 10, 8,5 от 10, много ми харесва като цяло. За да бъде 10 от 10, трябва цялото преживяване да има малко повече, примерно масаж на лицето и тъна. А на някои места в Тайланд правят, но не и тук. Как бихте оценили? От 1 от 10, бих се рад да чуя в коментарите. Това място се нарича Fresh Cuts в Пукет. Много е добро, намира се в Патонг. Ако случайно имате в Камала, това е място. Чакам да чуя вашите коментари, гледайте другите видеа, които са накрая в видеото. Ето тук. Харесайте и ще се видим отново в следващото видео от 21.00 всеки ден. Бързо време. Обичам ви, легенди, обичайте се и вие.